Днес е първият ден на изложба на Слукала в Риболов спорт през 2013 година. По този повод си говорим с господин Делчев, управител на Флит БГ. Господин Делчев, здравейте! Кажете ни, какво представяте вие на изложбата? На изложбата представяме пълната колекция на световно известния производител на спортни облекла и аксесуари Adidas, неговата серия Adidas Sailing. Това са облекла, обувки и аксесуари, предназначени изключително за ветроходци, водни спортове и всякакъв вид екстремни спортове, свързани с вода, както разбира се и зимни такива. Това е в общи линии с артикулите, които представяме. Разбира се, всеки един по-отделно би могъл да предизвика интерес, тъй като продукцията на Adidas в серия ветроходство за първи път се представя в България точно на тази изложба и самия Adidas произведе и проектира тази продукция през 2012 година. Така че това е нещо съвсем ново за нашия пазар и съвсем ново за всички спортисти, които упражняват тези спортове. Тук пред нас сте донесли някои от артикулите, които предлагате. Разкажете повече за тях. Представяме един от топ артикулите на Adidas обувки. Той е предназначен за плаване в офшорни условия, през океани и морета и е предназначен за изключително тежките условия на дейност на ветроходците в океана. Самата обувка е разработена за Adidas от Porsche и тези две имена достатъчно много говорят за нейния дизайн, за използваните материали в нея, както и за възможностите на тази обувка да предпази ветроходеца по време на неговата дейност. Изработена е от изключително качествени материали, както и, както се вижда, вероятно, иновативно са поставени клапи на подметките на обувките, които клапи изхвърлят водата в момента, в който тази обувка се намокри по някаква причина. Това е един от артикулите. Другия, на който бих обърнал внимание, това е така нареченото TechFit облекло на Adidas, което е предназначено за изключително натоварвания отново в тежките условия на мореплаване, както разбира се използва и в фитнес клубовете на цяла Европа. Това е облекло, което, както се вижда, е с специални материи, които са еластични и именно тези им качества, тяхната кройка, както и материалите, които са приготвени, от които е произведена тази блуза, разбира се, има и такива и гащета, помага на мускулатурата да може да изпълнява своите функции и я подпомага при всякакви физически натоварвания. Това е един, бих казал, изключително ползващ се вече с популярност артикул в нашата страна, който намери своя пазар тук преди около 3-4 месеца и вече е топ-селър в нашата страна. Мога да обърна внимание на още нещо, че той е изработен от материал, така наречения Klimalight материал, който помага на влагата, която се отделя от организма, от тялото, да бъде извличана по най-бързия начин извън самото облекло. Тоест, тя помага ние в момента на нашите натварвания да не сме потни никога. Това е изключително иновативна технология, която се използва в почти всички дрехи на Adidas Sailing. Накрая бих обърнал внимание на топ модела. Това е върха на технологията и на производството на Adidas Sailing. Един комплект облекло, което е предназначено за плаване в най-тежки условия. Независимо от тежките условия на плаване в океаните и моретата, този вид облекло предпазва моряците от
вода, от вятър и от всякакви екстремни условия. Казвате, че това са само част от бестселерите, които предлага FleetBG на нашия пазар. Кажете с какво още и по какъв начин компанията е позната сред любителите на въздухоходството в страната? Ние в момента представяме над 100 артикула, различни артикула, които всичките са в серията Adidas Sailing на фирма Adidas. Ветроходците тепърва ще се запознаят с нас, тъй като фирмата, макар че е от 6 години на пазара, представи за пръв път тези артикули първо на широката публика тук в зала 4 на Интер Експо Център, а преди 3 месеца беше открит шоурум в Варна, където центъра на ветроходството в България има възможност да се запознае с тези продукти. Нашата фирма беше създадена преди 6 години, това е семейна фирма, от трима изключително голями любители на морето и на морските спортове, водните спортове. Фирмата стартира преди 6 години с внос на лодки и моторни яхти от Италия. Бизнес, който за съжаление, следствие на икономическото състояние на Европа и на България, позатихна. Но разбира се, хората имат нужда от облекла, имат нужда от обувки, имат нужда от аксесуари, които да им помагат в тяхните ежедневни спортни начинания. Днес е първия ден от изложба на Слука. Смятате ли, че това е един подходящ форум, на който да срещнете потенциалните почитатели на представените от вас артикули? Аз смятам, че това е много подходящ форум, на който да представим нашите продукти. Ще използвам всяка една възможност, която Inter Expo Center дава, за да може да представим новите продукти на фирмите, с които имаме контакти. Благодаря ви много. Пожелавам ви да завладеете сърцата на абсолютно всички ветроходци в страната, дано да стават все повече почитателите и успех на изложението. И аз ви благодаря.